Така. Вижте тази топка. Ние сега представяме новия клип, как ще ритаме тази топка. Ще играем матч, ще ви показваме трикове. Надявам се да ви харесат. Така. Сега ще отидем на игрището. Тук. Пази са! Опа! Тук сме с няколко приятели. Как се... Така. Ето ни нас. Здравейте. И така. Така, продължаваме. Да направим код. Така. Полека бе. Така, виждаме. Така, ние живеем тук от зеленките. Тук е за нас спокойно място. И сега мисля малко да побягаме, защото клипа да не става дълъг. Хайде. Така. Ето както виждате, бягаме. Адреналин! Така. Отиваме на игрището. Все по-близо и по-близо отиваме на игрището. Така. Тук има малко слънце, защото сега е обед. Къде отиваме? Да покажем къде. Ако няма, там ще се върнем. И така, хора, сега мисля, преди да отидем на игрището, мисля да отидем да поканим едно куче. Домашно е на наш един приятел. И вие ще го видите. Вие ще го видите точно какво е. Ако изобщо е там. Така. Ако не е пред блока му. Къде ли е? Така мисля. Приближим малко. Не е там. Така. Ние сега мислим да се връщаме. Не, брат, пълно градинката стои. Не, в градинката пред блока му стои, Може и да е. Хайде. Ако стоиш в градинката, то може да е. И ето ги тук нашите приятели. Покажете се. Задъра. Чакай, покажи се пак. Ето ги. И ето мене. Здравейте. А сега отиваме към игрището. По-бързо, че клипа, ако стане по-дълъг от 15 минути, няма да може да се качи. Така мисля клипа да е по-малко от 15 минути. Сигурно повече да се чудят защо ще е по-малко от 15 минути. Защото когато снимам повече от 15 минутен клип, не мога да го кача. Незнайно защо. Но ние сега ще побързаме мъничко. Сега, както виждате, е 4 минути и 40 секунди, но ние няма да ви показваме малко трикчета. Ще ви показваме трикчета, как ритаме, как кой пази. Така, отиваме. Има доста слънце. Аре малко да потичаме. Айде. Петата минута.
мисля, че има време за всичко. И ще стигнахме до игрището. То не беше толкова далеч. То се намира до хотел Куин. Да, правилно. Той се намира до хотел Куин. Както виждате, от този голям хотел пред вас е хотел Куин. И зад него точно е игрището. Има и по-нататък едно игрище на Деленки 8, но ние няма да ходим на него. Така. И да видим, надявам се триковете да ви харесат. Вчера си видях. Така, минаваме без никакви коли. Така. Отиваме. Хайде сега. Ето тук. Точно сме почти на игрището. Сега ще го видите. Тук е спирката. Ето го игрището. Го там. Не е направено от трева, но поне е по-голямо. Така. Вече сме на игрището. Сега е 7-та минута, имаме достатъчно време и не знаем защо някакви батковци са изместили едната бара тук. Тя обикновено беше там, но ето и една бара там, но сега са изместили на сянка и сега ни ще ви покажем малко трикчета и в другия епизод. Втория епизод. Да, втория епизод на нашата поредица. Втория епизод на нашата поредица ще бъде как ние сега мисля да започваме да ви показваме трикове. Кой е първи? Аре, Иво, ти си първи. Давай. Покажи някакви. Някой да не. Фаре, колко правите, бе? Добре. Стана ли? Направи ли го? Дай. А във втория епизод ще правим атаки. Да, втория епизод ще правим атаки. Но и в първия. Сега, Иван я не влезе. Да, падна на и тук малко опаднахме, но нищо. Сега и аз ще покажа няколко трикове за вас. Иване, дай сега мой ред. Мой ред е. Аз. Дай! Вот. Нашия приятел единия, както виждате, е много голям ботаджия. И както виждате, единият наш приятел е много голям ботаджия. Но какво да се прави? Така, време е да показваме някои трикове. Я някой да снима. Снимай.
Кой? Кой ще ги прави? Сега той ще ги прави. Някои трикове. Иване, може да ме нападаш. Чакай, аз ще нападна. Аре, лъжете се двамата. Те, както виждате, се учат още. Не са толкова добри. Учат се още. Иване, стила си бял като принцеса, лъжи се. Джани, я дай. Фаутос! Няма фаул. Я дай, бе. Ще го изрежем нищо. Дай тук. Ти си маска. Така, че какви трикове сега ще показваш? Вижте сега, заход на лъгане. Той се пообърка леко, а отново виждате как умело взе топата. Той дава на... Той дава напреде! Шути го! И да, хора, мисля това да бъде всичко от този епизод. Само да ви покажа още мои някои финтове. Ето вижте ги, те се лъжат. Така топката влезе в храстите. Сега те се лъжат. Той се хвърля. Той продължава напреде. Давай, той го лъжи. Те двамата са Ивановци. Другия Иван взе топката. Подай! Подай, бе! И както виждате, той не направи нищо. Добре се справих, нали? Да. И двамата добре се справиха. Чакай, стой там. Никой да ми не кричи. И аз ще направя един път. Дай. Аре, че клипа стана 14 минути. Дайте, имаме последна минута. Аре, дай, бе. Чакай. Иво, снимай. И гледай тук. Гледай тук. Двамата. Ви двамата ми